Здравейте, приятели! Това ще е един бърз анбоксинг, в който искам да ви покажа най-новата книга на Bitmap Books, която си поръчах. По-скоро идеята ми е не да ви покажа толкова анбоксинга или книгата ми, яката опаковка, понеже всички книги на Bitmap Books идват в супер добри опаковки, много яко опаковани. Точно това искам да ви покажа сега. Ето това е кутията, не съм я отварял още, както виждате. Имаме логото на Bitmap Books от едната страна. От другата страна имаме интересна пиксел арт рисунка. Ето така, като я обърнеме. Thank you for your order. И сега направо ще отворим. Ето тук. Това отдърпаме. И вижте колко яка хартия е използвана отново с логото на Bitmap Books. Естествено и самите краища, самите ъгълчета на книгата са подсигурени, за да не се нараняват при доставката. Супер яко. И преди съм си поръчал, ние също сме говорили в подкаста за тези книги. Някои от тях. Сега ще направо ще махна стикерчетата. Ще я разпакуваме. А книгата всъщност може би е най-добрата такава на пазар за японски ролеви игри. Ето как изглежда. Също това е, може би, петата книга, която си взимам тяхна. То още една си взех. Това е A Guide to Computer Role Playing Games Expanded Edition. Също много яка. Може би две от най-добрите книги такива на пазара. И това е за този кратък отбоксинг. Горещо ви препоръчвам да си купите която и да е книга на Bitmap Books, защото качеството е просто на съвсем различно ниво.